всеки иска или е искал да бъде супергерой? Да става невидим, да стреля с лазерни очи, да бъде супер силен, да може да говори с животните. Много хора ще кажат, че супергероите не съществуват. Но всъщност светът е пълен с тях. Да, те не спасяват хора, падащи от сгради. Не могат да повдигнат цял влак. Не могат да спират куршуми с гърдите си. Или да спрат метеорит, който ще удари планетата. Но с геройствата си те всеки ден спасяват по-малко Земята и природата. Природа, която ни се е доверила и е редно ние да й се доверим. И да творим не срещу нея, а заедно с нея.